Здравейте, аз съм Джейсън, брат Луис и в момента се намираме на покрива на Сердика център. Един от любимите ми молове за пазаруване. Тук сме с една специална цел, защото в момента се провежда велоизложение и ще ми се така малко да поразпитам хората. Вау, вече децата започнаха да падат тук. Може да снимате, колеги. Това е положението. Риска на професията, който си избрал да кара велосипед или всяко такова превозно средство, което се бута с един крак. Той си бере грижата. До мен е, здрасти. Део. Део, какво правиш тук, бе? Дойдах малко да подсъкам на рампа, ама нещо приятелите ми ги няма все още. И какво самичък тук, разцъкваш? Да, горе-долу. Колко време караш скейтборд? 5 години. 5 години. Как започна? Гледах едно детско и се надъхах. И просто е така, надъха се от детското и реши вече да караш скейтборд, така? Да, горе-долу. И после веднъж като се заребиш, то нататък си продължава да е. Падаш ли често? Да, горе-долу. Горе-долу? Колко горе-долу? Последния път, когато падна? Нормално да си пада човек. Да я знам. Всеки човек пада. Особено ако караш скейт или каквото и да е било, то е по-лесно да падаш. Много лесно ли се чупи скейтборда? Да, ама зависи, смисъл може и да не се чупи толкова лесно. Много зависи от дъската каква е. Който дъска каква е? Роуп. Тоест, това е някаква специална марка ли е? Не, скейт марка си е просто за дъски, които се правят и така. Колко дъски си чупил до сега? До сега, не знам, много. Над 100 определено, не знам. Над 100? Откъде извадите тия пари, бе? Илюминати! Илюминати ли ти даваха пари за дъски? Не илюминати, ама... Не знам, след време човек, ако стане достатъчно добър, може да получи спонсори и така нататък и оттам. Аз съм Джейсън, а до мене? Съни. Съни. Да. Съни, под Съни, тук навсякъде е Съни. Какво се случва, бе? Какво правите тук? Тук сега караме малко лонгборд. Супер, как се запали? Пробвах един път да се бутна и от тогава много се накефих и така. Колко време? Това е една година. Почти. Вау, това е страхотно. Падаш ли често? Както виждаш. Да, бе, ние видяхме, че си с някаква контузия тук. Как се случи това? От един денсинг, така да се каже. В смисъл едно танцуване върху дъската се подхлъзна и... Много лесно ли се чупи лонгборда и колко време издържа горе-долу една дъска? Не се чупи много лесно, зависи колко го блъскаш общо взето. Като цяло са доста здрави дъските, в смисъл те са от специален дървен материал, т.е. издържа на голямо напрежение и на много килограми. Въпросът е дали го блъскаш в нещо, но горе-долу издържат години даже. Жените или мъжете падат по-често? Не знам, в смисъл всички падат. Общо взето всички падат, въпросът е... Не знам. И жените падат малко повече сигурно, защото са малко по-слаби физически. Хората все по-често излизат на улиците, все повече използват велосипеди, скейтбордове, кънки и всякакви такива неща. Какво се случи с обществото? Най-накрая ще излязат ли от компютърната ера или? Да, това беше доста притеснително. Точно малките деца най-вече ги интересуваха по едно време само компютри, само игри, въобще Фейсбука, много затворено така вкъщи. Надявам се да виждам все по-малки момичета и момчета да излизат навънка. Надявам се малко да ни оправят условията, за да може да караме в града повече, тъй като, да кажем, в повечето морски градове може да обиколиш целия град с лонгборд или с колело, поради факта, че има много велоалеи. В София, за съжаление, това не се получава и може би затова и повечето хора ходят в парка и това е като че ли е единственото място, където могат да го карат. Хубаво е, че се случват и такива ивенти като този тук, за да може да се разнообрази мястото. Така че... Без значение сме на покрива на мол. Значение, че сме на покрива, няма значение къде сме, важното е, че караме и се забавляваме. Вярвате или не? Ние сме на покрива на Сердика център, където вилнее от страхотни усмивки. Аз много се радвам, че хората вместо да седят в къщи, пред компютрите си са дошли тук и то все млади и енергични. Това го пожелавам на всички вас. Ако искате, заповядайте на покрива на Сердика център, където е велоизложението, да се забавлявате абсолютно безплатно и да вземете някой друг урок по падане. Аз съм Джейсън, брат Луис, станете Старбокс.